Вече е ясно с кои номера ще участват партиите в предизборната надпревара. Те регистрираха и листите си. Какво прави впечатление в тях? Преди всичко, че залагат на лекари. Какви са обществените нагласи 3 дни преди началото на предизборната кампания? Вижте и другите водещи теми в посвета и у нас. И днес опашки за липсващи ваксини и напрежение пред имунизационните пунктове. Да. И няма да преведете! Разбрахте, че ваксините приключиха за днес. Просто няма смисъл да чакате. Личните лекари искат да получават повече ваксини. Кърваво нападение на млад мъж в София. Без причина, заради него приятел с шапка на футболен отбор. Докато са го били, някой е и ръгал с нож и в двата крака. Докторите, няколко доктора му казаха, че абсолютно щастлив, че въобще е жив. Европейският съюз и Съединените щати налагат санкции на висши руски представители заради ареста и присъдата на Алексей Навални и репресиите срещу протестиращи. На вечерието на 3 март ще ви разкажем историята на единствения опълченец, увековечен на паметна плоча при живе. Когато вече свършват боевете и почват да проверяват кои са останали живи и кои са убити, търсят Лали Григоров, никой не знае къде е. И го пишат убит. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. На 2 март, здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Рязък скок на новозаразени с COVID-19. Само за денонощие новите случаи са 2588, което означава, че 16% са дали положителни проби. За последно толкова голям брой нови случаи са отчетени през декември. 3/4 от България вече е в тревожната червена COVID-зона. Над 120 души на 100 000 население. Единствено Търговище за сега остава в жълтата зона. Във Враца, Плевен и Кюстендил заразените са над 400 на 100 000. В София и Бургас 362. И на фона на всички тези стряскащи данни, трети ден от отварянето на зелените коридори и в двата работещи днес имунизационни пункта в столицата, ваксините обаче свършиха и за сега не е ясно кога ще работят отново. В Пирогов започна вакцинацията на членове на избирателните комисии. В четвъртък и петък това ще се случи и във Военно-медицинската академия. Общо практикуващите лекари настояват да получат повече ваксини за сметка на имунизационните пунктове. 3 часа след отварянето на пункта в болница Свети Иван Рилски. Нали разбрахте, че ваксините приключиха за днес? Просто няма смисъл да чакате. Изброихме ваксините, които остават и те ще стигнат ето до тук. Това покачи напрежението. Няма да пререждате! Но никой не ви прережда, бе, госпожо! Такива господа, както винаги има тарикати, застават там и съответно могат да приведат хора. 4 пъти. 4 пъти. И идвам. На военната, на Пирогов, на втора градска, не знам къде, не знам що. И нищо. За пенсионерите няма ред. По телевизията казаха, че тук ще бъдат имунизирани само възрастните хора. До 4-та група. А сега се оказва, че се вакцинират, който дойде. 80-годишният Никола Босев опита да внесе ред. 13, 14, 15, 16, 17, 17. Има 30 до 40. За нашите има. Даже е до... Ще има. Писна ми вчера, водих, имам един 87-годишен възрастен човек. Вчера го водих в военна болница и се свършиха ваксините. Сега не мога да го доведа на тази опашка да стои. Бе, лошо са го направили.
Значи зеления коридор си знаете, това е по нареждане и по заповед на министъра. Зеления коридор, това означава възраст, заболявания, хората носят епикризи, всичко, което е необходимо. В Пирогов днес имаше ваксини само за членове на избирателните комисии. Направени са списъци, които се дават от рези на големите болници. Идеята е максимално бързо до 10 март всички, които желаят от избирателните комисии да бъдат вакцинирани с първа доза на Pfizer BioNTech, защото след 21 дена ще бъде поставена след това втората доза и реално те за 4 април ще бъдат абсолютно покрити с две дози ваксини. Повече ваксини за сметка на имунизационните пунктове. Затова настояват от Сдружението на общопрактикуващите лекари. Едва 10 дози с ваксината получи днес от здравната инспекция доктор Балканова от село Крумово. В списъка и са 250 пациенти. Оказва се, че вакцинацията предимно се раздаде на имунизационните центрове, което няма лошо, но ние направихме едни списъци и редно беше да първо да вакцинираме рисковите групи, т.е. четвърта група. А в имунизационните центрове, за съжаление, посещават предимно млади хора. Зелените коридори в страната ще възобновят дейността си след нова доставка на ваксини. Голяма част от България е в червено. Вижте каква е картината на заразата в страната. В Кюстендил заболелите вече са почти 500 на 100 000 души. Над 50% от леглата за COVID пациенти в трите болници в областта са заети. Стараеме се по-здравите, тези, които е възможно да бъдат изписани, за да имаме денонощно легла, за да не се случи, да не може да приемаме болен, който има нужда от болнично лечение. Болницата има готовност да разкрие допълнителни легла при необходимост. Причина за големия брой заразени в областта е циркулиращия британски вариант на COVID-19. Именно в семейства, на место работа, близки, познати хора, които контактуват. Такова заразяване, каквото не сме имали през миналата година. До 7 март в област Кюстендил носенето на маски е задължително и на открито. В заведенията обаче маските падат. Имаме клиенти, да. Доста доволно. Все още хората се страхуват всъщност да посещават кафетата и е така малко по-слабо, отколкото преди няколко месеца. В област Враца заразените са 404 на 100 000 души. Почти половината легла за COVID пациенти са заети. Ръстът на заразените не тревожи хората. Всички противоепидемични мерки, не се притеснявам. На отстояние един от друг, да, окей. Но по принцип така, като са много избрани на едно место, не. Да избягваме, да. Въпреки големия брой заразени, допълнителни мерки в област Враца няма. В София заразените са 362 на 100 000 души. Шефът на здравната инспекция е разпоредил болниците да увеличат леглата за COVID пациенти. 50% работят големите болници, а тези, които са специализираните лечебни заведения, са с COVID зони изградени, за да може за техни пациенти да имат готовност да реагират на място. В Петъградска болница леглата за COVID пациенти са 105, 65 от тях вече са заети. Постепенно е, плавно се увеличават пациентите, които трябва да се приемат с заболяване от COVID-19 и към настоящия момент няма напрежение. Колегите са подготвени, ние сме подготвени. В рамките на тази една година всички се научихме. В този етап няма решение за промяна на мерките. Решение за промяна на мерките могат да вземат областния щаб или здравния министър. По данни на столичната здравна инспекция, в момента под карантина са около 3500 ученици и деца от детските градини. А за предстоящия вод сега, в 5 следобед приключи регистрацията на листите, на партиите и коалициите за изборите на 4 април. И предвид факта, че това ще са първите избори в условията на пандемията, участниците в тях заложиха на някои от най-авторитетните имена от лекарското съсловие. ГЕРБ издигна като водач на две листи здравния министър Костадин Ангелов, номинира и професор Григор Горчев, който е почетен ректор на Плевенския медицински университет. Демократична България заложи на пулмолога доктор Александър Симичиев за София област, АБВ пък разчита на доцент Атанас Мангаров. Лекарската инвазия в политиката е нормална, смятат издигнатите за водачи на листи медици, никой от който не е партиен член. Сегашният здравен министър влиза в новото предизвикателство с мотив, че така ще продължи започнатото. Според Костадин Ангелов, COVID е показал, че от действията и решенията на лекарите тепърва ще зависи развитието на много отрасли в страната. Това е едно ново предизвикателство. Корона кризата ни показа, че лекарите са значими, необходими и важни. И здравеопазването е част от националната сигурност на страните на практика. Медицината винаги ще остане в кръвта ми,
А по отношение на политиката, по начина по който в момента имам поглед за цялата система, това ми помага да взимам решения, от които зависи живота и здравето на много повече хора. Професор Григор Горчев познава почти всички здравни системи и иска нова и модерна, която да не се променя рязко. Смята, че с опита си може да е полезен, защото пациентът не се интересува от партия, от това какво си свършил. Мога да помогна нещо в момента на нацията, защото все пак това, което става с тази пандемия, това става веднъж на 100 години. Никой не очаквал, нали, това, което е в момента, и това приобърна по един малък начин моята представа за бъдещето. Пулмологът Александър Симичиев казва, че избрал пътя на политиката, защото през последната година се опитал да промени пандемичния процес. Убедил се, че лекарят може да променя нещата пациент по пациент, но политиката дава възможност да се влияе глобално. Говорих много. Част от нещата се случиха, но много бавно и в незначителна степен и не бяха достатъчно устойчиви. Желанието ми е да спомогна управлението на здравната ни система да е малко по-стабилно, малко по-дългосрочно. Атанас Мангаров влиза в партийната листа, предизвикан от това, че не се чува чуждо мнение. Затова е с нагласа, ако влезе в парламента, да бъде лекарска опозиция на сегашната здравна политика. Първо ще работи за разделянето на заплащането на лекарския труд от заплащането на лечението. Виждате, че в резултат на това неадекватно заплащане се получава това, че някои клинични специалности се оголват от хора. Всеки иска да стане онколог или кардиолог, докато епидемиолози, инфекционисти, педиатри няма. Потърсихме и монолога Андрей Чорбанов, който е водач на листа в Има такъв народ. За сега отказва коментар за номинацията си. Лекарите, избрали да опитат пътя на политиката, споделят, че не знаят дали ще им хареса това поприще. Казват, че винаги ще си останат лекари. Твърдо решени са да търсят най-доброто решение за здравето на хората. Този път, ако избирателите решат, от парламентарната трибуна. И така, политическите сили подредиха листите на кандидат-депутатите си за 45-то Народно събрание. Къде ще са най-интересните състезания, ще ни каже Вера Александрова. В последния месец в партиите и коалициите кипеше трескава подготовка по подредбата на листите. Естествено, всички търсиха възможно най-силните кандидати, за да получат по-широка подкрепа на вота. Любопитното е, че лидерите на по-големите партии избраха почти едни и същи райони, за да премерят сили. За някои от по-интересните битки на 4 април вижте в репортажа. 25-ти многомандатен избирателен район в София е мястото, където ще се срещнат лидерите на двете най-големи партии – Бойко Борисов и Корнелия Нинова. Съпредседателят на Демократична България Христо Иванов също ще се бори за повече гласове. Начело на листата на ВМРО е заместник-председателят на партията Искрен Веселинов. Филип Станев, един от сценаристите на Слави Трифонов, ще води листата на Има такъв народ, а едно от лицата на летните протести, Николай Хаджигенов, е начело на кандидатите от Изправи се, мутри вън. Лидерска битка ще има и в Пловдив, където отново един срещу друг ще се изправят Борисов, Нинова, Иванов. Заместник-председателят на Има такъв народ, Тошко Йорданов, също е тук. Депутатът Александър Сиди ще води листата на ВМРО. Във Варна здравният министър Костадин Ангелов ще води листата на коалицията ГЕРБ-СДС. Начело на социалистите е Борислав Гуцанов, на ДПС Ерджан Ебатин. Лидерите на ВМРО и Има такъв народ Красимир Каракачанов и Слави Трифонов също ще се борят за подкрепата на варненци. Популярният композитор и изпълнител Стоян Михалев оглавява листата на Демократична България. Веселин Маришки на патриотичната коалиция Воля на ФСБ, а доктор Атанас Мангаров на АБВ. В Бургас от гражданската квота на ГЕРБ и СДС водач Любен Дилов син. Първи в листите на БСП и ДПС са Петър Кънев и Севим Али. Евродепутатът Ангел Джамбаски ще води кандидатите на ВМРО. Икономистът Ивайло Мирчев на Демократична България. Валери Симеонов на Воля на ФСБ. Председателят на парламента Цвета Караянчева по традиция ще се бори за гласовете на избирателите в Кърджали, както и лидерът на ДПС Мустафа Карадая. Петя Михалевска, едно от младите лица на БСП, ще води листата на социалистите. Журналистката Вилдан Байрямова е начело на Демократична България от гражданската квота.
Днес станаха ясни номерата на партиите в бюлетината за вота на 4 април. Те бяха определени с жребий. На коя политическа формация какъв номер се падна, може да видите в сайта ни bntnews.bg. Тази година, заради пандемията, жребият беше изтеглен при специални мерки, а БНТ 2 го излъчи на живо. Днес беше определен и редът, по който политическите сили ще участват в различни форми на предизборната кампания по обществените БНТ и БНР. Ако изборите бяха днес, формулата за влизане в Народното събрание продължава да е 5 плюс 2. Пет формации изглеждат сигурни, а за две кампанията ще е решаваща за мястото им около и над прага. Това показва проучване на Gallup International, проведено по поръчка на БНТ. Даните са от изследване лице в лице, проведено с таблети между 22 февруари и 1 март сред 1008 души. ГЕРБ СДС са на първо място с 27,5% от твърдо гласуващите, следвани от БСП с малко над 23%. Има такъв народ, малко над 13%, ДПС 12,5%. Според данните, Демократична България биха взели 6,5%, формацията около Майя Манолова 4,5% и ВМРО 4,2%. Под бариерата за влизане в парламента остават коалицията Воля, НФСБ, Възраждане, АБВ, формацията на Цветан Цветанов и Атака. Повече от половината анкетирани казват, че твърдо ще гласуват. Повече от една десета от тях обаче не са решили за кого. Според Gallup, ситуацията с пандемията също може да повлияе на активността. Показателите са по-добри в сравнение с преди месец, но пък сегашните ръстове в разпространението на вируса сочат и възможна нова тревога в едните седмици. В крайна сметка, ако изборите бяха днес, могат да се очакват около 3 милиона гласуващи, което е около 45%. Още от проучването по поръчка на БНТ може да видите на сайта ни bntnews.bg. А какво показват данните според проучване на Alpha Research? То е проведено в периода 26 февруари, 1 март сред 1013 българи и е съфинансирано от BTV. ГЕРБ влиза в надпреварата с преднина от 5%. Пред БСП за ГЕРБ ще гласуват 28,5% от анкетираните, за БСП 23%. А ако тази преднина се запази или се увеличи, ГЕРБ има шанс да спечели около една трета от депутатските места. Оспорвана е надпреварата за третото място между Има такъв народ с около 13% и ДПС с 12,5%. От тези две партии в най-голяма степен зависи каква би била бъдещата управленска коалиция. Потенциалът на протестния вот от началото на лятото се разпилява в поне три партии. Най-устойчив е вотът за Демократична България. Към момента прага за влизане в парламента преминават и коалицията около Майя Манолова и ВМРО. Повече от половината българи заявяват, че със сигурност ще участват в изборите. Колебаят се една четвърт. 15% от гласувалите все още нямат окончателен избор за кого точно да подадат вота си. Проучването е на Alpha Research, проведено в периода 26 февруари, 1 март сред 1113 българи и е съфинансирано от BTV. Анализи и проучвания, както и прогнози за вота, ще видите тази вечер и в предаването Референдум в 21 часа. Каква ще е голямата битка и откъде могат да дойдат изненадите? Възможно ли е хората да променят традиционната си подкрепа заради по-предпочитан кандидат от друга партия? Данните и коментарите по темата ще видите в предаването. Важно за пътуващите в Югозападна България, през септември ще бъде пуснато движението в двете посоки в новия тунел Железница на магистрала Струма, както и в целия участък от Благоевград до Симитли. Това обяви премиерът Бойко Борисов на мястото на строежа на най-дългия пътен тунел, изграждан до сега у нас. Той се строи по австрийски метод и е снабден с най-съвременни системи за сигурност. Двете тръби на тунел Железница, които са с обща дължина от над 4 км, вече са прокопани. Изграждането му започна през октомври 2019 година. На обекта се работи без прекъсване и към момента повече от половината от строителните дейности са изпълнени. Изграждат се и системите за сигурност. Пожароизвестителни инсталации, аварийни паркинзи вътре, вентилация, генератори, спрели тока веднага включват LED осветление. По всички най-съвремени изисквания са направени. Противопожарни системи, тук от северната страна, само този резервуар е над 240 кубика, хеликоптер на площадка, не дай се Боже за не дай се Боже, аварийни ситуации.
такова съоръжение наистина не е строено. Премиерът подчерта, че магистрала Струма е от изключително значение за свързаността на целия регион по оста юг-север. От топлите пристанища на Гърция, през България, за Румъния и от тук направо идват горе на Дунав мост 2. И затова е толкова важна и връзката ни Ботевград, Мездра, Видин, Монтана, Враца, защото на практика Дунава и Солун ги свързваме по този начин. Премиерът подчерта, че са предвидени 4 милиона лева, с които да бъдат изпълнени всички екологични препоръки по трасето на автомагистрала Струма през Кресненското дефиле. След инспекцията на тунел Железница, Борисов посети и новата пречиствателна станция за питейни води на Перник, за чието изграждане държавата помогна преди близо година. Той изтъкна, че ще бъде разгледана възможността по линия на българския ВИК холдинг да се финансира и изграждането на допълнителни съоръжения и във връзка с старата пречиствателна станция, за което ще са необходими около 2 милиона лева за по-чиста вода. Това старите тръби ли са там? Това, ето това са, да. Ето това беха. Плоти сега всичко нереждане. И 10-летия наред. После викат, що сме болни, умелите, що сме... Да пречистят. Вода тече, а без води. Е, през тези тръби минава водата. Как ще мине вода надолу? През тази година ще стартира и големият воден проект в Перник, който се реализира с европейско финансиране за ремонт и изграждане на канализация в града. И за един сериозен инцидент, жесток побой с вериги, тръби и ножове в София. 31-годишен мъж е бил нападнат от 15 човека. Само заради шапка с логото на български футболен отбор. Едва не изгубил живота си. Случаят е от началото на февруари, но беше оповестен вчера в социалните мрежи от близките на пострадалия. Месец след инцидента от полицията обясняват, че още издирват извършителите. На 3 февруари вечерта братът на спортния журналист Иван Петров Ангел отишъл заедно със свой приятел за дюнери на пазара в столичния квартал Младост 4. Докато двамата приятели чакали поръчката си за храна, изненадващо към тях полетяла бутилка. Миг по-късно били нападнати от група хулигани, които носили вериги, тръби и маски. Побоят станал пред очите на служителите в заведението. Изведнъж са дошли около 10-15 човека и са почнали да го налагат. Видимо без причина. Тук отвън до играчките имаше доста голяма лопа кръв. Извикали са полиция, линейки. Приятелят успял да избяга, но Ангел нямал този късмет. Докато са го били, някой е и ръгал с нож и в двата крака. Докторите, няколко доктора му казаха, че е абсолютно щастливец, че въобще е жив след това нещо, защото един разрез е минал на милиметри от артерията на лявото бедро. Брат ми има приятели и познати, които ходят по мачове и така нататък. Затова мислим, че е свързано по някакъв начин с футболни агитки. Неговия приятел е бил с шапка на един от тези отбори. Ангел е преминал през няколко тежки операции, тъй като ножът е засегнал седалищния нерв. Все още живее с денонощна болка в пострадалия крак и не може да се движи без патерици. Близките до сега са мълчали, за да не пречат на разследването. Месец след инцидента обаче задържани няма, а с това надеждата за справедливост угасва. От фен-клуба на противниковия отбор отказаха коментар и заявиха, че отговорност за поведението на улицата носят родителите, а сигурността е грижа на полицията. До брат ни достигат непрекъснато информации, че тези хора продължават да си се движат из града, из квартала, съседни квартали. Преди дни имаше информация, че са гонили някакви 13-14 годишни деца, които са били облечени с някакви екипи на един от футболните отбори. Аз се притеснявам, че цялото това нещо, докато тече разследването, може да се стигне до поредната вендета. Не мога да приема, че е възможно 15 човека да бият и ръгат някой в 9:30 вечерта на пълна спирка с хора и тези 15 човека да не може да се разбере кои са и да не могат да съберат доказателства. От СДВР заявиха за посвета и у нас, че работата по издирването на извършителите продължава и е образувано досъдебно производство. Докато чакат справедливост, близките на Ангел се молят то отново да проходи, както преди. Според лекарите, възстановяването ще отнеме не по-малко от 2 години. Друг инцидент. 2 12-годишни ученички от Благоевград колабираха след употреба на алкохол. Инцидентът е станал тази сутрин, докато се обучавали онлайн. Едното от момичетата е в тежко състояние. Транспортирано е по спешност към столичната болница Пирогов. Оттам съобщиха за БНТ, че детето е прието в тежко общо състояние на апаратна вентилация. Назначено е токсикологично лечение. Другото момиче след промивка е освободено за домашно лечение.
Към казуса София Скопие, България е последователна в исканията си към Република Северна Македония. Това заяви в Денят започва външният министър Екатерина Захариева. По думите и България реагира на всеки случай на дискриминация на български граждани в Република Северна Македония. Недопустимо е 21 век, вижте. Да има дискриминация. Те се опитваха да обвиняват България, че тя отрича правото на самоопределяне на техните граждани. Не, с тези действия излича, те отричат. Вижте какво се случва там, когато всеки някой, който да било дръзне публично, дали е политик, дали е анализатор, дали е историк, няма значение, дали е журналисти. Такива случаи имаше, но журналисти, техни журналисти, които дръзнаха да дадат интервюта в наши медии, които дръзнаха да изкажат различно мнение, казаха, че трябва да се разберем с България, че трябва да вървим напред заедно. Това, че сме имали обща история, както договора казва, не означава, че нямат право на самоопределяне или че ние го отричаме. По-скоро ние виждаме проблем с правото на самоопределяне на хората там, които имат българско самосъзнание. Това е проблем. Сигнали от наши сънародници, живеещи в Република Северна Македония, които се притесняват от предстоящото преброяване на населението там, са станали повод за вчерашната среща на президента Радев със службите за сигурност. Това коментира днес вице-президентът Илияна Йотова, като уточни, че не може да каже подробности. Тя определи като голяма грешка неспособността на страната ни да убеди европейските ни партньори в нашите аргументи по темата Република Северна Македония, защото според нея сме си служили само с исторически факти. Но има и нещо друго, което за мен още е по-важно. И това са човешките права и свободи на българските граждани в Македония. Културното ни влияние там, влиянието на нашите дружества, всичко това, което за съжаление България, която първа призна независимостта на Македония, на сега вече Северна република Македония, за всичките тези години не направи почти нищо. Ние загубихме сферите си на влияние и по отношение на български език, по отношение на лекторатите в чужбина. Не можем да гледаме на тази политика само на парче. А президентът на Република Северна Македония Стево Пендаровски обвини България в намеса в вътрешните работи на страната. Поводът е именно срещата на българския държавен глава Румен Радев с представители на службите за сигурност, съобщава TV21. Пендаровски определя като, цитирам, крайно необичайно и в противоречие с вътрешните процедури в НАТО, президентът на страна членка да иска реакция от специалните служби на предполагаемо нарушаване на правата на граждани в друга страна от Алианса. Държавният глава на Република Северна Македония уверява, че няма нито една информация от компетентните органи за нарушени права и свободи на граждани на страната, само заради декларирана етническа принадлежност. Като кандидатка за членство в Евросъюза, Република Северна Македония е под мониторинг и в нито един доклад на Брюксел не се споменават подобни случаи, посочва кабинетът на Пендаровски. Премиерът Зоран Заев изтъква, че договорът за приятелство с България изключва намеса във вътрешните работи, включително и по въпроса за малцинствата. Фейсбук започва и у нас програма за проверка на фактите, каквато вече има в много страни. Това ще става в партньорство с агенция Франс Прес. Компанията работи с независими проверители, които оценяват достоверността на съдържанието. Когато те оценят дадена история като невярна, Фейсбук прави така, че да намали разпространението й. Ограничава се и разпространението на страници и домени, които многократно споделят фалшиви новини. Отнема се и възможността им за реклама. Като част от стратегията си за подобряване на качеството, вече и у нас Фейсбук ще премахва акаунти и съдържания, които нарушават нейните стандарти. Съединените щати и Съветът на Европейския съюз наложиха санкции на руски представители. Те са заради ареста и присъдата на Алексей Навални, както и заради репресиите срещу демонстрантите и протестиращите в Русия. Това са първите санкции, които Европейския съюз налага по новия режим за нарушаване на правата на човека, известен като Европейския закон Магницки. Мерките засягат ръководителя на Следствения комитет на Руската федерация, генералния прокурор, директорите на Националната гвардия и на Федералната служба за изтърпяване на наказанията. На четиримата се забранява да влизат на територията на Европейския съюз и се замразяват финансовите им авуари в общността. Съединените щати наложиха санкциите в координация с Евросъюза. Вашингтон отново призова Навални да бъде освободен.
Двама американци бяха предадени на японските власти във връзка с случая Карлос Гон. Предполага се, че те са помогнали на бившия шеф на Нисан да избяга от домашен арест в Япония за Ливан през декември 2019. Мултимилионерът е обвинен в финансови машинации. Смята се, че нанесъл щети на Нисан за 90 милиона долара. Предполагаемите съучастници на Карлос Гон са баща и син. Майкъл и Питър Тейлър бяха обвинени миналата година, че са помогнали на Гон да се скрие в съндък, подобен на куфър, и да избяга от Япония с частен самолет. Според прокурорите, на двамата американци са били платени 1 300 000 долара. 60-годишният Майкъл Тейлър е ветеран от американските специални части и специалист по сигурността. Синът му Питър е на 28. Двамата са се срещнали с Гон в токийски хотел през декември 2019. Бившият шеф на Нисан вече е бил избягал от домашен арест. Тримата отиват на международното летище в Осака, където товарят без проверка Гон в куфър за звукова апаратура на самолет за Турция. Оттам бившият мениджър бяга в Ливан, където се намира и в момента. Преди седмица Турция осъди трима души за помагачество на Карлос Гон, двама пилоти и представител на авиокомпания. Пилотите настояваха, че нямат вина. Не взехме пасажера и багажа от Африка, а от Япония, страна с най-развитата в света технология. Кутиите и багажа бяха проверени от японските власти в Осака и качени на самолета. Присъдите на турския съд са 4 години и 2 месеца. Държавният секретар на Министерския съвет на Унгария благодари на България за опазването на границите на Европейския съюз и за грижата за българската общност в Унгария. Миклош Шолтес е у нас по повод националния ни празник, 3 март. Той се срещна с заместник-председателя на Народното събрание Валери Симеонов. В делегацията са и представители на българското етническо малцинство в Унгария. Те благодариха за отпуснатите 1 милион евро от страната ни за изграждането на нов български културно-образователен център в Будапеща. За работата си в помощ на българската общност Валери Симеонов получи от сънародниците ни наградата 3 март. Всички българи, които живеят в Унгария, са с български паспорти, тъй като във всичките тези, в целия този 20 век и до момента, когато българска майка забремене, тя идва и ражда в България. Това може би не го знаете. Затова почти всички от тях са с български паспорти. Връщаме се към инцидента от Благоевград. Две 12-годишни ученички колабираха след употребата на алкохол, както ви казахме и по-рано. Подробностите в репортажа на Антония Сукалинска. Двете момичета са шестокласнички. Едната от тях учи в 11-то, а другата в 8-то училище в Благоевград. От сутринта били заедно в дома на едното от момичетата, регистрирали се за кратко в платформата за онлайн обучение, но после изчезнали. Малко след 8 часа качват снимка в Инстаграм с 5 вида алкохол и надпис «Почваме отрано». Към обяд Христо Сапаревски се прибира към апартамента си, когато в асансьора открива непознато момиче в безпомощно състояние. Гледам едно момиче, паднало долу, веднага се наведах, дигна го, то повръща да видя дали го познавам, не го познавам, не е от тука. Не го знам и се убедих веднага на 112. Момичето било по чорапи и във видимо неадекватно състояние. Сега се чудехме, пияно ли е, другирано ли е, натровено ли е. Седна на пейката и вече тръгна е там надолу по улицата да се разхожда. И аз тръгнах по нея, защото виждах, че може би е препила или нещо такова. Изглеждаше ми малко, ако нещо стане да припадне или да повръща назад с главата, да й помогна по някакъв начин, но точно линейката идваше надолу. След малко дошла още една линейка, извикана от майката на другото момиче. Жената се прибрала изненадващо на обяд и заварила дъщеря си в неадекватно състояние. Полицията работи по случая, проверка назначиха и от регионалното управление по образованието. Сега към утрешния национален празник и центъра на честванията – историческия връх Шипка. Проходът Шипка ще бъде затворен за движение от тази вечер до утре след обед. БНТ ще ви направи свидетели на събитията по случай освобождението на България. На връх Шипка Иво Никодимов. Добър вечер, Иво. Как хората ще могат да стигнат до паметника на върха утре?
Добър вечер. И тази година заради пандемията община Габрово отмени военните и църковните ритуали на историческия връх по традиция. Обаче много хора ще се качат на върха. Председателят на парламента Цвета Караянчева ще поднесе цветя на паметника на свободата. Тук ще бъде и държавния глава, като се очаква Румен Радев да направи обръщение към събралите се. Както казахте, проходът ще бъде затворен, но от 22 часа тази вечер до около 13 утре, но от 5:30 сутринта хората, които искат да се качат на паметника, ще бъдат пускани от Габрово към върха, както и от град Шипка към върха. Каква точна организацията, вижте в репортажа. Утре сутринта автобуси, микробуси и леки автомобили ще бъдат пускани от Габрово и от Подбалканския път само еднопосочно към връх Шипка с цел посещение на паметника на свободата. Всички желаещи, които искат да посетят паметника на връх Шипка, могат да го направят, като спазват всички инструкции на пътна полиция. Движението ще бъде възможно само в едното платно на прохода, като автобусите и микробусите ще бъдат опътвани към точно определени места за спиране. Автобуси ще бъдат паркирани на хеликоптерната площадка на самия връх Шипка. Микробуси, които са също организиран транспорт, ще паркират пред хотел Шипка. Автомобилите на индивидуално пътуващите ще бъдат паркирани в най-дясното платно на прохода, като пристигналите най-рано ще могат да паркират и по-близо до върха. От полицията припомнят, че всяка година колоната от паркирани леки коли е около 10 км във всяка от двете посоки. От община Габрово са осигурили възможност за допълнителен превоз. Ще има подсигурен транспорт за по-далечно паркираните автомобили, лицата да могат да се транспортират към мястото на събитието. След 13 часа поетапно ще бъде осигурена възможността за изтегляне на пристигналите автобуси, микробуси и леки автомобили. Творен, как ще пътуват транзитно преминаващите? От 22 часа тази вечер до 13 часа утре, като алтернатива, хората, които минават от северна към южна България и обратно, ще могат да ползват прохода на републиката. Благодаря ти, Иво Никодимов, пряко от връх Шипка за утрешния празник и честванията на върха. В навечерието на 3 март ще ви разкажем историята на единствения опълченец, увековечен на паметна плоча при живе. Постъпките на Лалио Григоров ви повеждат Мария Костова, Миглена Гайдарова и Филип Петков. Това не е обикновена история, а от тези, които те хващат за гърлото. История за паметта и за бравата. За Лалио от Шипка, опълченецът, който надхитри смъртта. И днес ож Балкана, щом буря захваща, спомня този ден бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек от урва на урва и от век на век. Бунтовник по рождение, Лалио често пътува до Влашко. В Брейла се запознава с четата на Христо Ботев и прави планове да стане част от нея. Съдбата решава друго. Четниците се качват на Радецки, а за Лалио остава утехата, че е изработил техните калпаци. Година по-късно заминава за Плоещ и се записва в първа опълченска дружина. Връща се от дома като част от войските на Гурко. Трудно може да се каже кой беше по-големия враг на защитниците на Шипка. Дали турските куршуми или жегът. 276 загиват само отивайки да налеят вода от чешмата Кокалана. Сред тях за малко да попадне и Лалио. По чудо оцелява след турски обстрел, за разлика от двамата си спътници. Така звучат спомените на опълченеца, разказани от неговия роднина, Кънчо Михов. Години наред наследникът търси информация за войчото на своя дядо. На третия ден, когато вече свършват боевете и почват да проверяват кои са останали живи и кои са убити, търсят Лалио Григоров, никой не знае къде е. И го пишат убит. Затова и името му до ден днешен стои сред имената на героите, платили с живота си за свободата на България.
Стотици руски войни и български опълченци, увековечени на няколко плочи в църквата Рождество Христово край Шипка. Единственият оцелял сред тях е той. Значи, Лали Григоров е изписан ето на тази плоча. Ако се четат редовете, на 10-ти ред в края е изписан. Значи, той е Лали Григоров, но по руската интерпретация на имената е Лазар Григорьев. Така е написан. Ето там е неговото име. И единствен от всички тези, който е останал жив, но е надраснал паметника си. Граждани и представители на различни институции сведоха глави в памет на около 500 загинали медици в руско-турската освободителна война пред докторския паметник в София. Бяха поднесени венци и цветя, както от българска, така и от руска страна. Вицепрезидентът Илияна Йотова заяви, че в навечерието на националния ни празник отдаваме почит на героите с бели престилки, които и днес в условия на пандемия са нашите спасители. Традиционно панихидата се организира от българския Червен кръст. Специална е програмата на БНТ за националния празник. Започваме още в 7 без 5 с преки включвания от Шипка, Плевен и София. Репортерите ни ще разкажат интересни истории, свързани с освобождението, а гостите в Денят започва ще говорят за националното ни самочувствие и възможен ли е успех в България. След новините в 9 започва празничният блок с водещи Димитър Стоянович, Мария Андонова и Стефан Щерев. В него нашите екипи ще проследят на живо не само официалните церемонии, но и честванията в различни точки на страната. Традиционно, директно от площад Народно събрание ще излъчим и тържествената заря проверка. След централните новини започва специалната празнична програма. Спектакълът «Честита свобода» с звездно участие на Васил Найденов, Богдана Карадочева, Силвия Лулчева и много други любими актьори и изпълнители. Финал на празничната програма ще сложи емблематичният филм на режисьора Виктор Божинов «Възвишение» по романа на Милен Русков. А най-новият сериал на БНТ е на финалната права. Порталът е приключенска драма с елементи на романтика, комедия и интригуваща кримка и ще ни разходи във времето с сериозно актьорско участие. Как един съвременен мъж се връща в 70-те години, където ще трябва да разследва убийство, което все още не се е случило, отговорът идва през април по БНТ. Порталът ще ни пренесе назад във времето с познати герои и случки и неочаквани ситуации. Сериалът ще грейне на екран през април. Зрителите, когато го видят, ще се убедят, че той е по-различен от всичко, което сме гледали до сега. Не, че не е имало и големи успехи, разбира се. Но първо той преплита много жанрове. Залагат на силен актьорски екип от няколко поколения. Велислав Павлов и Александър Кънев правят изключителен тандем и изнасят на гърба си до голяма степен сериала, но освен тях изключително забележителни роли правят Джулия Бочева, Стефания Кочева от тежката артилерия на българското кино и театър, Татяна Лолова, Мария Стефанова, Мишо Мутафов, Борис Луканов. Докато снимат, има много изненадани хора, които попадат в скока на времето. Таксичия спира смаян пред декора на бакалия от 70-те. Отвън обаче беше големия шок, защото ние сменихме средата на улицата, надписите на улиците с автентичните, старите дървени каси за хляб. И на неговите фарове си представям какво видя този човек, защото като направи левия завой, спря и започва да мига. Аз доближих до него, той беше си глътнал език, абсолютно не знаеше на кой свят. Това беше страшно, много убедително за нас. Усмивките и пулките на времето са заложени в екранната история. Порталът скоро ще се отвори. Още новини четете в сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас. Довиждане!